Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо уникално. 18-цолови джанти, спорт пакет за новата C-класа. C43 AMG. Приятно гледане! Цялостната визия. Предна джанта. Без точка. Предна джанта. Без точка. Задна джанта. Без точка. Задна джанта. Без точка. Четири броя оригинални датчици. Не пипани. Фланец свети. Тук германецът е отбелязал, че тази джанта трябва да се слага само отпред Германия. 7,5 по 18, изнасяне 33. Произвел Ронал за AMG 17-та година, 6 месец. Продуктов номер А205-401-4800. Задна, фланец, свети. 8,5, 18, изнасяне 49. Продуктов номер А205-401-7200. Уникат. Благодаря ви.